Ето да, първи мач от паузата. Дендър така не ни заемкава с нищо, просто може би леко след тази почивка не влязахме добре в мача, но по време се пролича класата ни. Как сме готови, не можахме да караме втори. Така че мисля, че е добър мач, но може много повече. Целта пред Антверпе е титлата, предполагам. Да, със сигурност борим се на няколко фронта, искаме да спечелим титлата, искаме да спечелим купата, борим се да играем в Европа, така че опитваме най-доброто да е. Направи една съпоставка, сега върна се от България, младежкия национален отбор, сега преминаваш в друга... Да, играхме с младежкия национален отбор два мача, които първият беше наистина на много високо темпо. Наистина може да се доближи много до тези мачове тук. България ще играе в Лигата на нациите с Република Ирландия. Може да те видим в състава, евентуално. Ами дай Боже, не знам. Надявам се, аз съм винаги на среща, защото готов съм да защитавам цветовете на България. И се надявам да спечелим мача и да спасираме напред. А как виждаш шансовете като цяло? Ами аз виждам, че имаме огромни шансове, защото последните мачове показват много добри игри. Да, малко не достигаше, но мисля, че за бъдеще ще получи много добре. А как ти се стори българския футбол? Сега отново се върна отблизо да видиш нещата. Ами определено, когато казвам тук, интензитета на футбол е много по-бърз. Не го сравнявам с националния отбор, защото националния отбор много се доближава до тук. Но за България интензитет е много по-бърз тук и наистина има много кадърни научни футболисти, които правят това. Добре, отгоре се отявен фаворит в българското първенство. Сега има дерби с ЦСКА. Да, ами надявам се ЦСКА да победят. Червенцем все пак. А и все пак според теб Лудогорци са... Има ли шанс някой отбор да го спре след толкова време? Ами има, да. Има. Разбира се, че има добър отбор, но виждаме колебли игра. Аз гледах матч срещу Арда. Арда срещу Спартак Варна. Не се направихме много добър пише отбор на Спартак Варна, така че виждам, че има шанс да го спре. А защо се получава такава разлика от мачовете на българските отбори в Европа и тези в първенството? Ето, примерно. Ами може би още от ранна детска възраст започва тук да се работи много правилно в школите, имат условията, терените, бази, всичко е по правилната методика и мисля, че това дава разликата и в бъдеще. А в Белгия конкуренцията за първото място е поне от няколко отбора. Да, Белгия конкуренцията е жестока, така че надяваме се да сме първи, но наистина ще е много трудно. Динг правят много добри игри, представят си много добре, така че ще видим какво ще покажа за бъдеще. А и тук, за последно да те питам, системата на плейофите е доста по-интересна. Да, доста по-интересна, има много мачове, не се знае още нищо, така че надяваме се да се може да скочираме възможно най-нагоре, за да играем по така, както се казва, 10 мачове. Успех!